Хубаво е да имаш 2 отбора. Не е прекрасно, но си е хубаво. Но не и днес. Ще играем с този отбор. 92 оборота. Единствените двама, които са на позициите са, разбира се, вратаря, защото той не може да се мести. И новото, и либери. Но защо точно либери? Много просто. Защото днешният чалендж ще бъде в 3 мача да вкараме 3 гола с него. Да започваме. Ето и първия матч срещу Родофъка. Моля те, слаб отборен. Защитата е добра. Добре, хайде. Да започваме. Не. Айде, рибери. Браво, бе! Браво, бе! О, май гад. О, Мекин Минджи. О, хората не могат да го пикнат. Също това трябва да го направим, за да си върнем отбора. Иначе в следващите матчове ще играем с него. Абе, хора, не да го изпълним това в един матч. Аз им очаквах да е доста по-трудно. А ние го изпълнихме в един матч. Ще си обърнем отбора за следващите 2 матча, защото си го изпълнихме сега. Като едни добри хора си изпълнихме предизвикателството. И за следващия даже един матч, за да погледате целия, даже вече 4 голчета, те да могат да му пипнат топката, хора, гледайте. Сега трябва веднъж да го спрат. Глей. Айде, хато! Спини, което го стигна. Айде да пробваме скин да стреляме. Окей, нека си оправим отбора за следващия матч. Това предизвикателство се оказа по-лесно, отколкото очаквах. Така. Ето ни хора, айде да почваме хора. Колко по-добре е да играеш с нормалния си отбор. Колко по-добре е. Но той Рибери наистина си е много добър. Стрела, не? Давай. Зашихме много. Не! Аре, бе, брат. Окей. Върви. Найс. Нека видим Добре. Хора, това беше видеото за нас. Бях Пламен. Чао!